И здравейте хора, днеска ще казвам неща, които винаги ги правя, когато съм почивка от дома и които най-много правя. И започваме. Първо започваме на душа, аз се измих. Почваме като се будем, обличаме се. После отиваме на тренировка в хола. Да, знам колко е разговаряне. Ето уж. Така, хора, тук ми се чува малко от Никола музиката и започваме. И правя поне един час така. И също сега ще показвам другото нещо. Да видите. Когато почвам да се размявам, почвам да се нагревам, като се върза. Взимам много ясно едно нещо. Сега идвам. Мои хора, сте малко драконче. Добре, почваме с един много специален грил. Чакай, забравих пропала. Готово. И слагаме малко, много малко този молив, защото се разсува. И така. Не така. Ей. Навеждато. Оп, леко. Добре. Сега чакайте малко. Гледайте втори част, когато правя. Да виждане! Давайте!